Да, бяха за още един лимон, защото бяха много вкусни. Я, това тая овца, може ли да я убия? А, може да убия тази овца? Вие сериозно? Вау, много яка. Вау, вау. Пак натискам това два пъти ли? Вау, прибих тази тъпа коза. Тъпа овца, да е как да ви бъркам. Айде, бъдете. Какво правиш ти тук, магаре? До тук ли съм тъй зрител? О, боже. А, овца, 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 овца. Фу. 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 Пиу! О, видях ли тази огнена толкова пиу. Пиу, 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 пиу. Я, че, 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 аз съм най-вещата коза. Здрасти, здрасти. Оле, как ми врита само задните си така. Това беше много готино. О, още овче се появя. Пу, пу. Пу, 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 пу. Еле, еле. Мамо да направим с това доки. Това магия мамо да... Яка, в този червек пръп. О, не. Изгорихме докито. О, колко жалко. Я, ако слоим още... Ако слоим още 4, какво ще прави? Искам да слоим още 4. Абе, някакво ще майче ми удобно го хванах. Ела тук, доки. Ще се завличо. Ела, доки. Добре, още. И то майче тук на полената има само центри. Дотика. А. А, доки. Доки! Ще го обистете. Добре, така че. Това мога да направя... Ооо! Това да направих, бе, брат? Ооо, чест. Чест. Йей! Ой, една топка пада. О, не мога. Ей. Ей, ко... Ей, овчо! Ей, поне за малко да ме пригаши. Магаре. Ей, магиосник! Я съм магиосник! Но трябва да те убия, ти си лош! Много ми интересно. Видим да че става вълки. Това може да става... Ай, как се спорва? Пу-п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 у
Восемь! Упа, як! Дай, дай, овця, ну, як. Это овца! Ей, как мало.
Olha, ela subiu, mano. Eu vou te não subir no pai, cara. Poxa, não, ia. Era meu. Oh, olha aí, meu vulcão. Olha o Stephen Doc. Não é pra ele. Não é pra ele. Poxa. E era meu costa, né? No doki mi treba. What the? What the fuck? She's fucking out of some beauty? What the fuck for? Подглавал доки? Вы серьезно ли такая? О, фугочено, что мы направили. Как во? А в горе? Я думаю, классно. Как во направить? О, и нам такого доки. Olha как, olha você как падна. Olha que падна. Olha que камого на старкаля. Ой, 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 ми, ми, ми. На, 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 на. Это станет. Ипо, начал что? Да я вот где же научила? Я научила меня. Защо ти не игра за първи път? Аз игра за път. Не помня за кой път играя. Но извинявам, като ти ги излага. Просто исках малко вдъхновение. Да ви имате и... Кликайте. И следете и не гледайте кликвате. Просто аз продължа да играя в този свят хора. Аз продължа да играя в този свят и трябва да гледате в другите ми клипове. Те са много яки. И така хора. На-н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 а-
Už přijede, samo do basky. Já to ještě zapnu. Zaskočili se ven. Kochen und Socks, Kassel und Kassel, oh mein Gott. Na! Warum ist das du? Piu! Oh, die Kohle! Und die hier? Ah, was? Ich hab noch mal nicht. Ach, das ist nicht so. Ich hab noch nicht. Was soll ich? Oh, das ist nicht. Лошадь мог предмет. Если бы направил не стоит, я бы на пара. Удрил.
проехали 15 минут. От когато с Саско говорихме. Минаха ли 15 минути? На. А откъде са от мен ноти? Какво? Какво? Как го правиш, бе? Научи мен, учителя! Не ме изставяй, ти си би... Учител. Как управляете? Какво? Ти дори не ми... Боже, купай! Не дали какво... Да ти... Пу! Са, само бързам. Отчаяно, мега мой!